أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Да разбираме това знание, да подчиняваме тези неща, той представи на нас за тази тема в миналите петични проповеди. Две проповеди бяха на същата тема. Коран Керим дава имущество на знанието и наистина това е чрез който човек има връзка с Бога. Няма друг начин освен това да имаме връзка с Бога и да приближаваме до своя Бог. Обещания Масия алейхиссалату вассалам в своя един стих казва: че Коран е от Бога, който Бог ни е дал. Тази точка, която ние винаги ще представим пред себе си. Ако искаме близостта на Бога и радостта на Бога, ако ние да искаме да поправим нашия сегашния живот и следващия живот, тогава трябва да запоминаваме тези неща, но също трябва да разбираме, че чрез Корана това ще стане. И също трябва да помним, че да разбираме това знание, и някой човек, който идва от Бога и е пратеник на Бога, трябва да имаме връзка с него, който в сегашното време в слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той е обещания Масия алейхиссалату ва салам. Той е на Корана различните теми в дълбоко той разказва и ни показва красотата на Корана, както ви казах. В миналите две проповеди разказах тази същата тема. Той е алейхиссалату ва салам и за неговото знание и имущество за знанието и да разбираме учението на Корана. Това не свърши до сега. И много има неща, които трябва да ви разказвам. И продължавайки същата тема, днес за атрибутите на Корана и великото място и важността на Корана ще ви разказвам чрез речи и думите на обещания Масия алейхиссалату ва салам ще ви разказвам. Много дълбоко, както той е разказал на нас, че колко е важно Корана, само той е за имаме близостта до Бога и да подчиняваме учението на Корана. И тези неща ни дават разбирателство. Затова дълбоко трябва да и внимателно трябва да слушаме и да разбираме тези неща, да получаваме целта на живота си чрез тези неща. И разказвайки тази тема, че Корана е думата на Бога,
Лала Бхим Синг, написайки писмо на него, обещания Масия алейхи салам написал, че преди няколко дни, че лекарам един брахман, който беше от Ария, дойде в Кадиян при мен и каза, че Вед е думата на Бога, Коран не е думата на Бога. Аз му казах, че ти претендираш това, че Вед е думата на Бога, но аз казвам, че в сегашното положение на Веда не мисля, че това е думата на Бога, защото там пише за равността на Бога, където пише за ширк, хората правят равни с Бога, това не е думата на Бога и други нечисти учения са. Но Коран е думата на Бога, защото там не пише за ширк, нито учение за ширк, че да правим равност с Бога, или нечисти учения също не са написани в Корана. И чрез Корана ние гледаме много чудеса на Бога и да получаваме. Думата на Бога е онзи и онази, който е чиста. И да, когато починяваме на нея, тогава да гледаме лицето на Бога. Коран как показва лицето на Бога, как действа. Ние може да гледаме в живота на последователите и как действа Корана на последователите. Обещани Масия алейхи салам каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям в неговата епоха, който беше времето за исляма, когато гледаме дълбоко, това показва, че учението на пророка саллалаху алейхи ва саллям как действа на онези, които вярваха, как те пристигнаха до великите места. И в началото на тези последователи бяха в такава положение, което те докарваха. Това беше много лошо положение. И като животните те живееха и толкова лошия характер те имаха, че те излязоха от човечеството и нямаха знание за нищо и не разбираха нищо, че ние вършим греховете. И те нямаха чувства да правят разлика между добрина и грех. Затова учението на Корана и пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговата близостта, първо, които действаха на тях, че те разбраха, че ние сме голи от чистота и ние сме в греховете. Както за първото положение казва в Корана, че тези хора като животни са и по-лоши от тях. Когато при близостта на чиста близостта на пророк саллалаху алейхи ва саллям и Коран действа на тях, те чувстваха, че както ние бяхме прекарали живота си, това беше като животните. И това беше пълен с греховете. И имайки помощ от близостта на ангелите, те вършиха добрини, както Бог каза. Че Бог е помогнал на тях с една чиста душа. Това е скрита сила. След вярата, имайки търпение, човек получава от Бога. И след имайки тази сила, те пристигнаха на това място, че чувстваха какви греховете вършиха и да омразят тези грехове и да вървят към добрини така. Те половин път те пристигнаха в добрините и имаха сила да стоят срещу греховете и да вършат добрини.
а не само премахнаха греховете и също вършиха добрини. И така те стигнаха в между така. И след това те, имайки сила от Рухул Кудус, от Божията духа, те имаха победа срещу Сатана. Тогава Бог да се радва от тях. Те вършиха тези добрини, че повече от човек не може да мисли. Те по пътя на Бога. Те дадоха живота си като прахта. И така Бог ги пречисти от греховете и сложи обеща за добрините в сърцата им. Затова е така действа Корана на тях. Те станаха от земята и пристигнаха до небето и станаха звезди на небето. За тях пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че всеки от тях е един, който дава напътствие на нас. И чрез Корана човек и става, има атрибутите на Бога, разказвайки тази тема, че онзи човек и починявайки на Корана и пристига до крайна, има крайна обеща и истина. То става проявата на атрибутите на Бога, а не само да починява. Условието е това също, че обеща и истина да пристигне до съвършено място, че съвършено да подчинява. Тогава то е става проява на атрибутите на Бога. Това е резултат от тази сила, който в думите на Бога в Корана ние гледаме. Тази сила няма в друга книга. И който другите народи мислят, че това е от Божия книга. Тези книги бяха от далечното време и много промяна има в тях. И може би това е, че думите не са промени, но значението е променено. И може би в последното време да Бог да пречисти от хората разногласията и да събира на всичките на Корана народи. И той събира благословите на предишните всичките тези книги. Както Корана и пророк саллалаху алейхи ва саллям, починявайки на тях човек и влиза в група на Божиите хора, починявайки истинското ниче, човек влиза в групата на Божиите хора. Няма такава нещо в предишните книги. Затова е, че онези хора, които починяват тези книги, те нямат тези свършени неща, които човек може да има чрез Корана. Тези атрибути, те подиграват на тези чудеса. Не само вярват тези чудеса, и също подиграва с тези чудеса, които ние гледаме чрез Корана. Затова е, че те отдалечават от Бога. Отдалечаваха от Бога. Каза, че ние не подиграваме с тях. Ние не с никой подиграваме. Но плачеме, гледайки, че колко слаби са тях. Ние имаме милосърдие към тях, че отивайки далеч от Бога, забравяйки неговите атрибути, те мислят, че светлина на новата епоха, те пак вършат нещата като животните. И това ние гледаме в онези хора, които само светски неща вършат. И продължавайки същата тема, той каза на това място, не искам да разказвам на старите разкази, но разказвам онези неща, които сами аз знам. Аз имам една сила от Корана. От починявайки на пророка Сасарам, имам много атрибути, които в другите религии няма. И това, че истинския починяващ пристига до Божието място, Бог не само дава на него своите думи и също показва на него,
че аз съм онзи Бог, който е създал на земята на небето, тогава неговата вяра приближава до звездите и минава далеч от това също. Бог говори с мен и повече от 100,000 знаци той е показал на моята ръка. Аз уважавам на всичките пророци на света и на техните книги също. И подчинявам и уважавам, но жива религия само исляма. Чрез тази религия Бог дойде пред мен. Онзи, който е съмнение за това за мен, че елате при мен и да живее 2 месеца до мен. И ще давам за хране и за живеене всичките неща ще давам на него. При мен е само ислямската религия, онзи, който е жива религия. И Бог да показва чудеса чрез тази религия. Или само претендиране. И няма сила в това. Онези хора, които имаха благословие на негото претендиране, те имаха тези благословие, имат успех. Живееха при него и приеха на него. Днес също неговите речи и книги и знание и прави на хората като проява на Бога. И където ние да показваме тези неща на другите, ние сами също да имаме полза от това и тези думите на обещания Месия. Тогава ние ще изпълним целта на своя бейт. След това разказвайки атрибутите на Корана, той каза, че Коран има 4 хубави атрибути и каза, че от много атрибути на Корана едното е, че разказва с много хубаво и който е различен от човека, защото и където в думите хората свързват с лъжа и другите не свързани неща, и човек не може да говори с много добър начин, но думата на Бога е чиста от тези. Няма лъжа в това. Друго чудо на Корана това, че колко разкази Коран разказва, наистина те са предсказания, където също показва Корана също на нас. Трето, в Корана да има това чудо, че учението на Корана на човешката природа прави съвършено и дава нещата, чрез които става, и мястото да има пълно доверие. Тези всичките неща са пълни в Корана. Четвърто, и голям атрибут е това, че онзи, който свършено подчинява, то онзи така приближава до Бога, че Бог говори с него. И той показва чудеса и чиста душа и свършена вяра той получава. И трябва да помним тази точка на Корана, че съвършен вярващ, така Бог благослови на негото небето. Това е работата на Бога, чрез който не може да казвате това от мен. Неговите атрибути, че той има страх от Бога и свършена вяра, на както на една стена има светлина от слънцето, и тази светлина не е от стената, и стената атрибути има, че той да става на един строг камен и такава силен саграда да е, че да има наводнения и силния вятър, и има много такива неща, и тази стена стане на своето място. Вярата трябва да е така като стената, пълна стена. Мислейки, че Корана е думата на Бога, трябва да така подчиняваме на Корана така. И така нашата вяра стане силна и ще имаме
връзка с Бога. Никакви проблеми, изпитания и не може да прави така, че неговите стъпки да ослабват. И така светлина на Бога да и винаги има на неговото сърце. След това каза, че Корана е такава книга, че когато човек починява, Бог приема неговите молитви. Разказвайки тази тема каза, че от чудесата на Корана е също това, че онзи, който починява съвършено на Корана, той получава това място, където Бог приема неговите молитви и техните молитви и чрез думите на Бога, Бог също разказва на тях и така Бог помага на тях срещу враговете им и от невидимите неща разказва на тях. Разказвайки тази тема, че всички напътствия са написани в Корана, той каза, обещани се каза, като неверниците на арабите в тази държава също хора отказваха от Бога и християните, мислейки, че ние може да вършим всички грехове, щом вярваме в Исус. И евреите казаха, че ние ще чрез нашите грехове само за няколко дни ще отиваме в ада. Не повече това, както за тази тема каза Бог в Корана. Тази кураж те имаха това, че те казват, че огъня на ада, че защо те вършат грехове, защото, както казах в този стих, че ако огъня на ада ще докосне нас само за няколко дни, и така както те лъжат, и те са само тези техните думи, и хората на книгата и неверниците от арабите, и вършиха много грехове. И вършейки грехове, те мислиха, че ние вършим добрини. И те напредваха в греховете. И нямаха мир в обществото. И Бог на своя пророк, давайки сила на него, и искал да пази на бедните хора от тях. И в арабите те имаха много сила, власт. И тези хора не бяха под някакъв цар. И всяка група и с много кураж и прекарва своя живот. И те нямаха закон за наказание. И всеки ден те вършиха повече грехове. И имайки милост към тази държава, Бог изпрати на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Не само изпрати като пророк, и също прави цар на тази държава. И Коран прави като съвършения закон, където има всичките напътствия. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям като един цар, той беше владетел на всичките племена и всеки на своите жалби имаха решение пред него, чрез него. В Корана пише един мусулманин или един евреин дойде моба при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, след имайки разбирателство, пророк съм каза, че евреин е на истинския път и каза на мусулмани, че ти лъжеш. Онзи, които не четат на Корана внимателно, те докарват на всички неща под пророчество на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Такива наказания бяха чрез сасвото на пророка. И чрез Корана чист живот, как да имаме, разказвайки тази тема, обещания Месия каза, това е явно, че атрибут на всяко нещо е това, че за този сел, както той е изпратен, трябва да изпълни този сел с добър начин. Ако един крава и е да работи в полето, тази крава е тогава добра, когато работи в крава с добър начин.
и трябва да използват за това. И тази крава ще бъде добра, което ще по-добра в полето. И така и тази книга е тази от небето е добра. Онзи, който починява на тази книга, чрез учението си и действието си, да даде сила и съдуховността си, да пази на него от всичките грехове и да му даде чист живот. И пречисти неговия живот, той да даде светлина на него, да разбира, да гледа на своя Бог и да има тези благослови, чрез който има благодат на всичките радости. Наистина този обич и чрез този обич има спасение. И този онзи неща, където човек влиза и изчезва всичките проблеми и наистина съвършена книга, откровена от Бога е тази, който да даде този сел на онзи човек, който починява на тази книга, да има връзка с Бога. И чрез тази връзка човек има спасение и да пази на него от всичките съмнения и да даде съвършено знание на него, че той да гледа на Бога си и да има такава силна връзка с Бога, че той да стане лоялен човек на Бога. И така Бог да благослови на него, че всичките благодати и сила и помощ и да прави разлика между него и на другите хора и да отвори вратите на знанието си на него. И ако тази книга не изпълнява тези атрибути, които са истински атрибути, и само да претендира лъжливо, то е пример за това, че един човек казва, че той е лекар, но някой болен да дойде при него, те лекувай на него, той да отговори, аз не мога да лекувам на него, но аз мога да воювам с него. Или аз съм философ и такъв човек може да подиграва и разумните хора ще наказват на него. Книгата на Бога и пророците на Бога идват в този свят. Целта на им, че те да пречистят на хората от греховете им и да имат силна връзка с Бога, чиста връзка. И целта на идването не е така, че те да им раздават знанието на светското знание. Един разум човек и справедлив човек, то е лесно за него да разбира, че целта на книгата на Бога е това, че да имаме връзка с Бога чрез тази книга и да пристигаме до където имаме силно доверие в Бога и имайки страх от Бога и да спира от греховете. Иначе какво да вършим с тази книга, която не пречиста на сърцето и нито да даде чисто знание, чрез който да имаме мраза към греховете. И греховете са много лошо нещо. И тази болест не може да изчезва, докато човек да гледа чудесата на Бога и силата на Бога и знаците на Бога не гледа. И докато Бог, човек не гледа на Бога с неговите сили, както едно агне, когато гледа на лъв, и че само 2 стъпки далеч има от лъва, човек има нужда, че той да пречисти от греховете си и той да приближава така до Бога, че лошотия и лоши неща, които падат на него като ток, да изгари всичките тези грехове и той да стане чист. Но тези лъжливи желания, които пак идват като болест на него и човек няма чистота чрез това, дали само мислейки да премешат тези неща да изчезват от него, или чрез кафара той да спира от греховете, където той няма връзка с Бога, това не е малко нещо. Един разумен човек трябва да мисли дълбоко за тези неща. Това е, че чрез тези грехове, които няма, имайки връзка с Бога, как човек да пази себе си от тези грехове? Това явно е човек не може да изостави тези вкуси, мислейки няколко неща.
тези вкуси за греховете, които имат човек, който има, и мислейки, че само има нещо, че иншалла ние имаме в следващия живот, как ще има, не може да остави тези грехове. Но когато има силно доверие в Бога, тогава то е. Когато има заедно, има гора, то има доверие, че може да хващаме много хубави от тук и ние да напредваме това. И тогава, когато има друго доверие, там също има 50 лъвове и много анаконди има, които отворяйки уста са там, тогава няма да отиваме в такава място. И така, без имайки това доверие, греховете не изчезват. Греховете тогава изчезват, когато има доверие, че ако ние вършим този грех, за малко вкус има, но вършейки този грех, така се стане, както ние в една гора отиваме, за лов и там да има лъвове и да има анаконди. И техния страх да ни спира да отиваме там. И така може да спираме от греховете. Когато имаме доверие, че Бог много строго наказва, ако ще вършим грех, може да наказва на нас. Че трябва да има доверие в силата на Бога, чрез който да изчезват грехове и човек да има търпение и смъртта да приближава до човека и такъв страх да има на сърцето, че всичките грехове и лошите мисли да изчезват и човек да отива към Бога и неговото сърце да бъде изпълнено с това доверие, че Бог е жив, който наказва на лошите хора. Един човек, който иска чистота, какво ще прави с тази книга, където няма тези неща? Затова искам да казвам на всеки, тази книга, който изпълни всички тези нужди, е Корана. Чрез Корана човек отива близо до своя Бог и любовта за света излиза от неговото сърце и Бог, който е скрит и много скрит, подчинявайки на него, показва себе си на него. И другите народи силата на Бога не знаят. Онзи, който подчинява на Корана, Бог показва тези сили на него. И трябва да помним, че онзи, който подчинява на Корана, Бог показва сами тази сила. И прави и с думите си анал муджуд, че аз съществувам, дава тази новина на него. И това разбирателство и знание трябва да имаме за Корана. Това е това учение, което ние трябва да показваме с делата си. Иначе като другите религии, ако ние вярваме, това само ще стане едно претендиране. И тук каза тази книга поправи на човека, не като другите книги, техните учения не са съвършени, затова те не вършат тази работа. Ако ние вярваме в Корана и пак не поправим себе си, тогава нашата слабост има. Каза, съвършено подчинение трябва. Ако няма съвършено подчинение, ако няма да вършим тези неща, които са написани в Корана, как ще имаме успех? Тогава ние трябва да опитваме да станем съвършено подчиняваме на това. Нека Бог да ни даде сила. Амин. След това каза, че нашия опит и онези хора, които пред нас са, техния опит показва, че Коран с духовността си и светлината си на онзи човек, който подчинява на Корана, влича към себе си и пречисти неговото сърце. И много големи за нас си показва на него и неговата връзка с Бога става много силно. И една стена, ако може да ги чупи и на парчета, няма да стане така, защото те са по-силни. Те имат фокус, когато Бог говори с тях,
и Бог показва невидими неща на тях. И така Бог дава своето откровение от тях. Всеки, който е техния враг, онзи, който е истинския вярващ на Корана, с силните си чудеса показва това, че Бог е с онзи човек, който подчинява на неговата книга. Трябва да станем истинските вярващи на Корана, разказвайки тази тема, че Корана пази на нас от да правим равни с Бога. Той каза, както Бог показва семето на единството на Бога в Арабия, Мисър, Египет, Сам, Хинд, Чин, Афганистан, Кашмир и Сади. Това семе и семето на равността на Бога изчезва от тези места. Не гледаме такава чудо на другите епохи. Ислям, който разпространил в началото и равността на Бога изчезна от тези земи, това заради Корана беше. И затова нашите прадядовци вярваха в Исляма. Но ако ние не подчиняваме на това, тогава ние обратно ще отиваме към неграмостта. Учението на Корана е съвършено учение. За тази тема обещани ми се каза, тази книга, който дойде в началото на и разума казва, че тази не е свършена книга. В началното време, което дойдоха книги, разума казва, че те не са свършените книги. Те са само тези учители, които учи на малките деца, които само азбука учи. В началните учения не трябват много дълбоки неща. В началото на децата само ABC и АБВ учат, а не трябва много дълбоки неща. Но в това време, когато хората имаха много опит и хората вършиха много грехове, тогава трябваше дълбоко учение. Особено когато тъмнина на греховете разпространили в света. И хората вършиха грехове с думите си и делата си, тогава имаше нужда за свършено учение. И това е Корана. И в началото нямаше нужда за свършена книга. Защото човек не бяха в такава място. Те нямаха толкова грехове, но за тази книга имаше нужда да има велико учение, който дойде в такава епоха, където имаше много тъмнина за грехове и да поправи на онези хора, които имаха лъжливи вярвания. Учението на Корана тогава дойде, когато човек разбираше тези неща и грехове пристигнаха до свършено място. И тогава, като неговите грехове дойде учение. Корана е световна книга. Трябва да помните. Това е истина, е правилно, че в началото хората и човечеството имаше една Божия книга. И тогава, ако някой пита, че в тази епоха, защо Бог е дал една книга на един народ, защо не в началото бяха много малко хора и по-малко бяха да им казваме, че те са един народ. Само те имаха една книга. И след това, когато съвета хората разпространиха и станаха народи. И в различните места един народ не знаеше за другите народи в такава време. И знанието на Бога така прави, че всеки народ да има пророци и да има Божии книги. И така стана. И когато човек има развитие в света и той срещна един на друг, имаха връзки с различни народи помежду си
те знаеха, че на тази земя, на земя хората живеят и Бог тогава имал желание, че те да станат един народ. Те да станат един народ и след разногласия да имат, те станат едини. Това Бог изпрати една книга и в тази книга той пише, че където пристигне тази книга, то е задължително те да приемат на тази книга и да вярват в тази книга. И тази книга е Корана. И всички държави да имат, народ да имат връзка помежду си, Коран дойде. Предишните книги бяха само за един народ. Сами фарси, хинди, мисри, руми, всички народи. Пророци или книги дойдоха, те бяха само за тях. Те нямаха връзка за другите народи. И най-накрая дойде Корана, който е световна книга. И не е само за един народ, но и за всичките народи. Затова е Корана дойде за такава власт, който да стане един народ. Затова тази епоха имаме такива неща, които правят единни на всичките народи. Хората се срещнат с един на друг, да станат един народ. Толкова лесно стана, че в много месец човек пътуваше, сега пътува много бързо. И където не пристигнаше новини на другите народи, сега може да пристигне до много бързо. Има една революция в света. И тази река на новите цивилизации може да разбираме, че сега е желанието на Бога, че всичките народи в света да стане един народ. И онези, които са разделени от хиляди години, те да станат единни. И тази новина е писана в Корана. И Коран претендира с ясни думи, че Коран е за всичките народи в света. Както в Корана Бог каза, кажи на всичките хора, аз съм пророк за вас всичките. И след това каза, че аз за всичките светове изпратих на теб като милосърдие. Че ние за това изпратихме на теб, че ти да предаваш на целия свят. Преди Корана в Божите книги не претендира за това. И всеки пророк каза, че той е за своя народ. На онзи, на който християните каза Бог, той също каза, че аз съм само за агнете на евреите. Не съм за другите книги. Исус така каза в Библията, така пише. И епоха също свидетелства, че в Коран както претендира за проповед, защото че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато дойде и беше отворена вратата за проповед, разказвайки че Коран има 4 начини. 4 начини има. На всеки нещо има 4 начини има. Че начини има. Причините има. Причина за работа, файли, онзи, кой върши тази работа, и илите сури, че какво означава това, илите мади, че какво има полза в света, илите гай, че истинския сел за тази причина каква е, че колективно какво означават тези неща, разказвайки 4 тези причините на Корана, илите файли алиф лам мим означава при мен аналлаху аламу, аз съм онзи Бог, който е всезнаещ
че Бог знае, че защо той е създал на човека. Илате мади, залик ал-китабу, тази книга е свършена книга и дойде от Бога, който е всезнаещ. Починявайки на тази книга, ние имаме много ползи. Илате сури, ла райба фихе, че атрибут на тази книга е, че няма съмнение, никакво съмнение в тази книга. Толкова хареса учение, че свършено книга е. Всяко нещо, всяко претендиране е свършено. Илате гайе худалил мутакин, че тази книга дойде за това, че онези хора, които имат страх от Бога, да бъдат напътствани. И този сел трябва да е за книга, религиозна книга. След това каза обещания Месия, тълкувайки на тези първи, втория, третия стих, че такова страх от Бога е толкова велико нещо, че става илате гаи на Корана. И когато започва тази глава, така каза алиф лам мим, моята вера е така, че Коран разказва тези неща с много добър начин. Бог каза тези 4 причини и атрибути: илате файли, илате мади, сури и гай. И всяко нещо има тези 4 причини. И Коран съвършено показва тези 4 причини. Алиф лам мим показва. И Бог, който е всезнаещ на тази Коран, открови на пророка саллалаху алейхи ва саллям, че Бог е върши тази работа, залик ал-китабу, че тази Коран, че илате мади, че тази свършена книга, починявайки на тази книга, човек може да получава сел тази илате сури ла райба фи, че няма никакво съмнение в тази книга. Всяко нещо може да има съмнение, но Коран е такава книга, че няма съмнение в ла райб. Когато Бог е казал, че толкова е велика тази книга, че ла райба фи е, но всеки разумен човек и добър човек, неговата душа ще желае, че да подчинява на тази книга. С уяс казваме, че на тази свят място на Корана не представят на света. Атрибути на Корана и великото място на Корана и красота на Корана има така привлича на хората към себе си, че сърцата идват към него. Че ако едно красиво градина да хвалим и хубава мризма на дървета и много хубави неща и светия, които дават сила на сърцето, и реките да разказваме, които има тази градина, и всеки човек има желание да отива там и да има вкус от там. И ако така казваме, има такива извори там, които лекуват от болестите, много силни болести, и със сила хората ще отиват там. И така и атрибути на Корана. Ако се преказваме с добрите думи, душата много сила отива към Корана и наистина истинското спокойствие на душата, и чрез което изпълни селта за душата е Корана. Затова Бог каза худалил мутакин. За мутакин има напътствие, ла ямасуху иллал мутахарун, че не може да има полза освен онези, които са чисти. Че това означава, че онези богобоязливи хора, които Бог казава худалил мутакин, това означава, че знанието на Корана, да знаем, трябва да имаме страх от Бога. Но сегашните ходжи, които нямат страх от Бога, учението на Корана така представят,
че враговете на исляма повече обвиняват на Корана. Но днес тази работа на Ахмадите, че имайки страх от Бога, красота на това учение, с думите си, с делата си да представим на другите. Да казваме на човечеството, че само Корана, който лекува на всичките болести, и Бог изпрати, който изпрати с целта да напътства на човечеството. Нека Бог да даде възможността, че вървейки на пътя на страха на Бога, да подчиняваме на Корана. Много дълбоки теми има, трябва да ги слушаме внимателно, внимателно да рецитираме на Корана. Сега казвам за молитвата. В Бангладеш има годишно събрание. Първия ден беше днес, но там враговете нападнаха на събранието. Много хора им станаха ранени. Извън те така нападнаха, че много силни наранени хора са. Ахмади, които те изгарят къщите на Ахмадите. До сега не знаем колко има вреда. Нека Бог да пази на Ахмадите и на лошитията им и да наказва на тях. Не може да се молим, че те да напътстват на тях, само да казваме, че Бог да ни наказва, със строго да ги наказва. Аллаху маззикун куллаху маззакин, васайкун тасика. И така и за Пакистан трябва да се молите, нека Бог да пази на Ахмадите там. Буркина Фасо също има много лошития, там да се молите. Алджазир има няколко джаби в съдия, трябва да се моля за тях. Нека Бог да напази Ахмади на всяко място в Бангладеш, както ви казах. И властта каза на нас, вие да може да правите събранието, ние ще ви пазим. Но когато тези терористи хора ходжи, докарваха своите групи и полицията само гледаше тези неща и нищо вършат нещо. Ние трябва да навеждаме към Бога и да се молим пред Него. Нека Бог да решава проблемите на нашите братия. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر